новият брой на Сцена Артистика ще видите художникът Станимир Видев и неговото любовно обяснение към Пловдив. Анна Каренина и Дъх на кубински пури. Режисьорът Петър Карапетков за новият спектакъл на Пловдивския театър «Анна в тропиците». Художникът Вълчан Петров с юбилейна изложба по повод 70 годишнината си. Гледайте ни! Започваме! Станимир Видев е един от най-самобитните и успешни пловдивски художници, чието творби веднъж видени няма как да бъдат сбъркани с тези на друг негов колега. Стилът му е ярък и запомнящ се, а името му отдавна се е превърнало в колекционерските среди в символ на висока класа. Една доста особена негова изложба в галерия Спект беляза две значими годишнини в живота му – неговият 60 годишен юбилей и 30 години творческа дейност. Експозицията е дълго планирана и премислена, отлагана и възобновена. Всъщност, изложбата не е юбилейна, нито има ретроспективен характер. Подобна изява би имала съвсем друг мащаб. Експозицията в галерия Аспект е по-скоро камерна за измеренията на Станимир. Дълбоко изстрадана и интимна като усещане. Нещо като откровение пред приятели. Толкова години, толкова изложби съм направил и всяка изложба, мислят, имам чувство, че ми е, че е първата. Така вълненията си останах от първата до тази последната ми изложба с едни и същи. Тая рутина е, тя може да ти скрои по някой път лош номер. Станимир Видев представи в Аспект 22 платна, които са израз на почет и преклонение към града, в който твори. Те са своеобразното му любовно обяснение към Пловдив. Картините излъчват особена експресия и носталгичност. Към годините, които просто няма да се върнат. Това е нормално. 30 години съм в Пловдив. При 30 години дойдох след академията, се върнах и си останах тук. Аз даже, нали, казах, че 30 години останах като свободен артист, на свободна практика, което беше много трудно с годините, но пък ми даде една свобода. Хубаво е сутрин да станеш и да знаеш, че няма да ходиш на работа, няма да се подписаш на ведомост и ти си виновен за всичко. Пловдив е една архитектоника, като той е така разположен, като сцена е. Аз пък и живея на хубаво място, ателието ми е на хубаво, точно по стария град. Сутрин като събуда виждам църквите, виждам две църкви, три църкви виждам, виждам трите пета. Пловдив ме зарежда. Пловдив ми дари, тук се ожених, тук ми се роди втория ми син. Така, тук ми се случиха и хубави, и лоши неща. Очевидно усещането, че по-дългата част от пътя е измината, дава отражение върху цялостното настроение на изложбата. Картините на Видев се запечатали уникалната атмосфера на града – Капана, Трихълмието, Сахат Тепе. Те са своеобразни портрети на града, който по неговите думи е дал толкова много и непрекъснато продължава да го зарежда. В изложбата присъстват и няколко фигурални женски композиции като символ на финес и виталност. Жената е всичко за един мъж първо. Пък аз съм и художник и тя помага. Тя ми помага да направя следващата качка. Трябва да се. Нали, ние всички искаме да се харесаме. Пред кой да се харесвам? Няма да се харесвам пред мъжете. Пред жена. Много е важно да бъдеш харесван. А без суетата си, колкото и да се опитвам да я потушим, но тя всеки артист я носи. Всяка изява на Станимир Видев се превръща в събитие не само под тапетата, но и за художествения живот в България. Популярен, харесван и ценен, той винаги успява да изненада своята публика, да покаже ново и различно лице. Живописта му е изключително емоционална, но за да я усетиш, трябва да умееш да се вглеждаш. Но не винаги е било така. Непосредствено след завършването на академията през далечната 1984 година, в класа на професор Добри Добрев, Видев имал натрапчевото желание да остане в София като преподавател. Всички искахме да останем в София, но за да останеш в София тогава така беше. Трябваше да станеш преподавател в академията или да почнеш да работиш някъде. Я издателство или нещо друго, но
Аз опитах в академията да стана, кандидатствах, но ми казаха, че трябва още 2-3 пъти, 2-3 конкурса да се явя, но в един момент така ми писна от... натоварих си багажа и се върнах в Пловдив и така. И тук пък беше много хубаво, попаднах в една хубава среда. Далечната 87-ма година, 86-та направих една изложба, националния си изложби, голяма сцена беше тогава това. После тук бяха и ни от големите артисти на България бяха тук в Пловдив и бяха в силата си, бяха на по 50 години, 50-55 години, точно в силата си. Пловдив вреше и кипеше. Тук изложбите, които се правиха, окръжните изложби бяха като едни национални изложби. Тук в Пловдив дойдох, Слона, бяхме близки с Слона, така, приятели бяхме. Митю Киров също беше един изключителен човек и художник. Колю Витковски, страхотен живописец. Йони Левиев беше на навита пружина, той беше един еродит. Изключителни хора бяха. Поклон. Бояджана, за съжаление, ги няма. Тук имаше и моето поколение беше, мой са, дали, заедно да се живи и здрави. Васил Стоев, по-друго прости Колю Карафилов, Ангел Василев, Нетко Исинов, той е тук. Изобщо Илия Желев, добри художници, които... Пловдив е, бебе, дал Господ, художници. Живописта и рисуването са също като характера на човека, смята Станимир. Остаряваш, но нещо в теб винаги остава същото. Очите, усмивката или походката. Рисуването е страдание, трябва да го преживееш, да мине през теб, да те обсеби. Трябва да се разкъсаш, да надникнеш вътре в себе си. И той го прави. При всяка своя нова изложба, без остатък. Как ти се струва романът, който Хоан Риус ни чете? Много ми харесва. Не те ли кара да се чувстваш неудобно? Защо? Онази част с любовника. Ами, то май във всеки роман има любовна афера. Мислиш ли понякога за това, което се случва между Ана и съпруга ти? Да, но... За какво мислиш, докато слушаш историята? За парите, които тези хора притежават. Типично за теб. Защо? Защото обичам парите ли? Защото аз ти говорих за книги, а ти ми говориш за пари. А ти какво искаш да кажеш? Искам да си поговорим. За героите, за историята... А не би ли искала да имаш техните пари и да не трябва да... Прекарваме дните си, свивайки пури, работейки до късно, за да спестим пари за собствен бизнес. Обичам да свивам пури. Е, какво му е хубавото да свиваш пури? Мислите ми пътешестват до различни места. Какви места? Места и неща, които не могат да се купят с пари. Всичко може да се купи с пари. Не и местата, на които аз пътувам. За какви места говориш? За места и неща, направени от мечти. Една история за любов и ревност, за изневери и страст, гарнирана с аромат на кубински пури. И всичко това на фона на историята на Анна Каренина. Това е най-краткото представяне на пиесата «Анна в тропиците», написана от американския автор от кубински произход Нило Круз. Една отличена с Пулицър за драматургия пиеса вече очаква своята публика на сцената на Пловдивския драматичен театър. Действието в тази силно затрогваща и поетична история се развива през 1929 година в Ибор Сити, център на пурената индустрия. Кубинско семейство, което изработва пури, наема лектори, които четат световна класика на неуките работници. В Тампа, където се намира фабриката, пристига нов лектор, който предлага на страстните кубинци любовната история на Анна Каренина. Всеки един от членовете на фамилията припознава себе си в някой от героите в книгата. И това преобръща целия им свят. Това е една пиеса за любовта, това е една приказка. Това е една пиеса за любовта, за греха, който по някой път се появява заедно с тази любов. И най-вече това е една пиеса за прошката. Този бизнес с правенето на цигари общо взето е свързан с много малки фабрички. Те до момента продължават дори да съществуват по този начин и когато ние с Марина Личинова, която е сценограф и художник на костюмите на спектакъла, аз се поканих да дойда в Америка, да отидем да се срещнем с тези хора, тя да види какви са тези фабрики.
И когато това ни се случи, уникално беше, че продължава да има кубинци, които са от Куба, и този бизнес, този, така, това умение за правене на цигари, както сигурно някои от вашите зрители знаят, да ме прощавате за израза, но буквално са на български се казва, правят се пури на баджак. Тоест, нали, навиват се на бедрото тези пури. И в безумието на ситуацията е, че тези хора в огромния си процент в онези години са били неграмотни. И те са си избрали, те са преценили, те са решили, взели са такова едно целокупно решение, всички работници да наемат, и те заплащат от техните си пари, заплащат на един човек, който се нарича лектор. И който идва и започва да им чете текстове, започва да им чете различни книги. И също вестници, политическа информация. И когато чете, най-често ползва класически текстове. Брулени Хълмове, Дон Кихот, не само английска, но и испанска класика. И в нашият случай избора на този лектор е Ана Каренина. Режисьорът на спектакъла Петър Карапетков живее в Щатите от 27 години. Преподава драма и театър в Меримонт Университи в Вирджиния. Живее като космополит. Има театрални проекти, които реализира по целия свят. Средно на всеки две години поставя и в родния си Пловдив. След толкова години живот отвъд океана, коментираме дали е жив пловдивчанина. О, няма две мнения. Напротив, аз... Той град си... Той няма как. Като се родиш в Пловдив, след това вече всичко е малко по-лесно. В смисъл, научаваш се на едни неща. Аз съм живял 18 години в този град, преди да тръгна да обикалям България. Защото след това Витис, след това Хасково, след това Димитровград и след това Виена, Австрия, лагери, какви ли не други интересни неща. Аз напуснах България 80, май месец 89-та година. Спектакълът на Пловдивския театър очаквано ще се превърне в един от най-гледаните в този театрален сезон. Дори и само заради интригуващият сюжет на пиесата. Толстоевата Анна Каренина и разказът за нейния живот несъзнателно се превръща в катализатор на скандални и страстни случвания в живота на ненаситните й слушатели. Потапянето във водовъртежа на любовната история започва като щастливо бягство от сивотата на ежедневието, но историите оживяват в последствие с цялата си страст сред работниците от пурената фабрика. Изневери, финансови проблеми и насилие изплуват на повърхността, докато семейството се бори с новооткритото си разбиране за живота и взаимоотношенията си. Запознахме се с Нило Круз, но прочитайки пиесата, за мен беше провокацията беше един абсолютно друг свят, в който изведнъж решава да скочи с двата крака в една бездна, такава каквато е Толстой. Нали? Не кой да е, а Толстой. И какво се случва? Случва се, че това, че тези неграмотни хора започват да се превъплащават по някакъв начин, започват да се променят с промените на прочетения текст от този лектор. Огромно предизвикателство, а причината защо в Пловдив и защо сега е моя отговор идва в последните години, се забелязва, тъй като аз всяка година идвам в България, се забелязва едно такова отстъпление от образованието, от качеството на онова за какво се говори, каква е, за какво говорят хората. И на мен ми се струва, че тази пиеса е една много интересна провокация да се види, че има реплика такава на Анелия Ташева, която играе Офелия, която играе майката в... Няма нищо общо с Хамлет. Майката в тази пиеса. И тя казва, ние може би сме неграмотни, но знаем на Изус целият Дон Кихот, целият роман Брулени Хълмове и сме ги научили през всичките тези години. Много е страшно да не се оставим на инерцията на правенето на пари само. Много е страшно да не се оставим на инерцията на маргиналното. На това, което те води по най-прекия път към забогатяването, към успяването, в кавички. И затова аз мисля, че в момента се изправяме българският зрител, българският човек
много дълго време беше много високо ерудиран и много високо образован. А сега с едни нови неща се започват да се стучват някакви отстъпления от това знание, от тази необходимост да има знание. Анна в тропиците е спектакъл, който зрителят отнася вкъщи дълго след това размишлява, откривайки част от себе си в героите. Защото героите на Нил Круз са обикновени хора, изтъкани от емоции. Българският зрител със сигурност би се припознал в тези силни и непоколебими хора, намирайки невидими нишки между тяхното и собственото си битие. След 27 години в България промени, започваме да се губим в кой крив и кой прав. И в този смисъл изгубваме преценката на това, че в някакъв момент трябва все пак да се хване един друг хората и да заработят в една посока. Не спиращи да търсят виновника. Има големия проблем, че когато не се спираш да търсиш виновника, не можеш да намериш оня, който всъщност ще направи другата стъпка, следващата стъпка. Всичко е по-добре в България. Няма две мнения по този въпрос. По-добре е по отношение на... Какво имам предвид под всичко? По отношение на финанси. Повече реклами светят. Повече неща се случват. Безспорно. В този смисъл пиесата е много близо до този съвременния български живот, защото тази пиеса е писана 29-та година, както всички знаете, 1929. Както всички знаете, тогава се случва голямата депресия в Америка. И по някакъв начин това е адекватно. В момента имаме депресия на духовното. Пиесата на американският драматург от кубински произход Нил Круз се поставя за първи път на пловдивската сцена. Освен с награда Пулицър за драматургия, Анна в тропиците е отличена и с наградата Стайнберг за най-добра нова пиеса. Преводач на текста е Деница Димитрова, която се е справила блестящо с три езика – английски, руски и испански. Безупречната сценография и костюми са на Марина Райчинова, музиката е на Петър Дундаков. Ролите са поверени на Стефан Попов, Добрин Досев, Анелия Ташева, Радина Доманян, Елена Кабасакалова, Ивайло Христов, Троян Гогов и Венелин Методиев. Големият художник Вълчан Петров отбеляза 70-годишния си юбилей с впечатляващата си изложба «Душата ми в храма», която подреди в залите на Градската художествена галерия. Събитието се превърна в истински духовен празник, който събра на едно място пловдивските творци редом с управниците на града и областта, дипломати, общественици, както и стотици ценители на творчеството на автора. Днес вие отново се представяте пред публиката като вечно търсещ творец и не случайно сте сред най-емблематичните имена на съвременната българска живопис, написав приветствието си до артиста, министърът на културата Боил Банов. Картините ми са плод на моята душа. Така Вълчан се обърна към публиката си. Аз ги произвеждам като храна за моята душа. И когато в един момент настъпи и реша, със сърпа реже пъпната връв и пускам картината си да върви по самостоятелния път и я споделям, както и в случая, с други хора, които може би също имат потребност да нахранят душите си с моята храна или моята стока, нищо срамно няма в това нещо. Така че ще бъда много щастлив, ако вие съпреживеете моята духовна храна, да се получи така една искра между вас и картините ми, защото съм забелязал, че те също оживяват и започват нов живот в една такава обстановка, когато вашите погледи ги галят и също одухотворяват. Просто по друг начин се чувстват, не като в ателието затворени съндъци и опаковки. Един творец е неотделим от времето си. И Вълчан е неотделим
не само от времето си, но и от мястото си. Мястото на Вълчан е точно Пловдив и Пловдив е точно мястото на Вълчан. Разбира се, може да говорим, ако сме само в изкуствоведска среда, за това какво е направил Вълчан за развитието на една тенденция, която наричаме националния стил в българското изкуство. Но струва ми се, че не само това е приноса на Вълчан. Вълчан е един художник, който иска да обхване космоса, който иска да пресъздаде космоса като художествен образ. Това не на всеки се отдава, макар че е амбиция на много художници. Погледнете картините. Сътворението. Една тема, която е достойна, аз бих казал, за един епос, която е достойна за една митология. Или вземете цикъла сезони, в които вие виждате как се мини времето през сезоните, не само колоритно, но аз бих казал и космически, зодиакално. При Вълчан, може би, усещаме това, което би следвало да е характеристика на наша нация. Една симбиоза между различни култури. Не говоря за мултикултурност, а говоря за наследяване културно и генетично на различни кодове на културите, които са били по нашата земя. Във всяка от картините на Вълчан ще намерите праисторията, траките, средновековието, възраждането. Всички уния велики вехи в историята не само на българската, но и на световната култура. И като един образован художник, той умее да намери онези знакови елементи от тези култури, които да му помогнат да пресъздаде своето виждане, най-общо казано, за сътворението, за космоса. И именно тая космогонична сила, която се усеща в неговите картини, според мен е в основата на въздействието. Затова и тези картини имат такова вношение. Вношение, което е достъпно не само за тия, които реално познават всички тези етапи от нашата култура, или това е европейската култура, но и дори за уния, които не ги знаят. Защото във всяка от тях блика онзи извор, който бихме нарекли първоисточник. На откриването на изложбата присъстваха кметът на Пловдив инженер Иван Тотев и председателят на Общинският съвет Савина Петкова, изтъкнати пловдивски творци и почитателите на творчеството на Вълчан Петров. Опитвам се да чуя шепота на времето и да го превъплатя в съвременна пластична форма. Вълнуват ме нашите духовни корени. Преоткривайки ги, бих искал те да бъдат възродени в платната ми за бъдещето, споделя за творчеството си Вълчан Петров. Художникът е родом от Хисаря, завършва художествената гимназия в Пловдив, след което и Националната художествена академия в София. В годините преподава в художествената гимназия в Пловдив и е директор на Държавната художествена галерия в града. От 1993 година е на свободна практика, има над 40 самостоятелни изложби у нас и по целия свят. Притежател на десетки награди, отличия и признания от български и чуждестранни конкурси, има над 15 фрески, мозайки и керамики в различни градове в България и един в Пескара, Италия. Творби на Вълчан Петров са собственост на музеи и частни колекции по целия свят.